Какво реално ще ни донесе това пълнолуние в Риби? Като последен знак в зодиака, енергията тук винаги е свързана с приключване. През следващите дни е напълно нормално да усетите огромна емоционална вълна или внезапно физическо изтощение. Подсъзнанието започва своето генерално почистване. Ще изплуват стари ситуации, неизказани думи и всички онези компромиси, които дълго сте трупали в себе си. Това пълнолуние идва за да разбие илюзиите. То ще освети всичко неработещо и ще ни принуди да спрем да се лъжем за хората и навиците, които вече просто не ни служат. Какво се изисква от вас сега? Не форсирайте събитията. Не се опитвайте да контролирате хаоса и не започвайте нищо ново точно в този момент. Просто наблюдавайте. Понякога най-силното нещо, което можете да направите, е да позволите на излишното само да си отиде. За още видеа и дълбока работа с подсъзнанието, последвайте ни в YouTube канала "Спри да се лъжеш", линк в био.